Oh,
продължаваме с кръстника. Стартираме. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, 300, кючек, английски паунди, касиерка, пани касиерка, Пожелание!
1200, 1260, 1270, 1280, 1290, 1300. Barbie! Снимай! 1500, 1540, 1560, 1580, 1560, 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 1
По-добре. Харчи пари. Харчи ми се нещо. Трябва 720, 1040, 1060, 1070, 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 1070
1880 1900. Браво, Алис! Две хиляди лева! Откома! Две хиляди и двайсет, две хиляди и четиридесет, две хиляди и шестдесет, две хиляди и двайсет, две хиляди и сто и четиридесет, две хиляди и сто и шестдесет, две и двеста. Oh,
микроволнова фурна от 200 лева. На стойност 200 лева от малките пръснички. Александра Димитрева. Аплодисменти. Ке чека да продължава. Да продължава. Okay.
шапер, тъптати, шапера. Те подарявам 100 лева. 200 лева. До тук музика. До тук. 80 паунда. Ключета да продължава. Ключета. За шаберта да. Айде, е това е къде. Сега толкова от шаперката. По-късно пак ще продължи с даряването. До тук 200 лева и 80 паунда. Ще продължи след малко. Шапера идва, шапера. Нервния. 20, 40, 60. Чучек иска такъв ден. Баща ми е кондуктор, Чучека. Баща ми е кондуктор, кондуктор съм и аз. И не ми дочитате, че ми не дочитате. Значи дочисите, когато си млад, че като остари. Thank you.
че нигде душа аз, душе, душе си не, мога то си млад, сега то стареш, сте само за душа. Ева, и така продължаваме с... Нергю, Демерсин, 100 лева, да са живи и здрави. Оркан Дам, Кристина Дам, 100 лева. Да са живи и здрави. Да дойде майката, баба Цеци, 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Ключета Лондон. Ivan, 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 Ivan.
Дядо Лепси. На булката дядото е това важен човек. Сериозен човек. Thank you.
Жал бабата 600. За буката Барби. За двете барбита, за майката и за буката, за дъщерята. Майка иска да подари на батко
един синджир и един пръстен затен. Камера! Ало! Горе! Честит рожден ден, бате твоя, ти да ме победо, желание на Нина. Тежко. Тежко. Щото е прабаба, тежко изпълнение. Камберла. Айде. Нещо тежко.
Kasım, İtalyanet Serebiyesi. Adı Necde, kendi gene gringo. Labı. Ondan da geliyi 500 lir. Kardeşimden. 100. 100. 200. 300. 400. 500. Çok güzel kızanları var. Necdet'imin çok güzel kızanları var. Benim kızıma gerek tulumbayı çekeceğim. Tamam. Tulumbaya da. Hadi bakalım. Aynen siz programı. Buyursunlar gelsinler. Söz diye geçecek. Ranga. Sürprizli. Kime yarattı sürprizli. Момчета, пригответе и го чека ранга. Чак. Маса, вико. Ало, 10, 20, не ме псувай, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, не от двойца. Ариф, 100 лева. Кьочек, ранга. От майстора Асан. Чао. Чао. Окей. Десне Пирселева от Диско, Германия. Камерата.
но всичко записва. Ангеле. Ево. И чорбачика да гледам. Не на мен, тук да ви ставя. 50 евро. 100 евро. 150. Кюсе. Сина Исмаил и неговата съпруга Ленче. Специален поздрав за Германия. Специален поздрав за Германия. Цигулката! Идва. Специално за Ленчето и Исай Смел от Германия едно изпълнение. Да заповяда Дженгиз.
жена му. А, ти подаряваш на тяхното сватба. Да, 100 евро. От Селвет и Али. Отново на Чингис. 150 лева. Отново Селвит, Селвет и Али. 300 лева за Нина. Кьочек. евро. 50 лева отново на Дженгис. На 50 евро. Кьочек. Сига и Васил от Португалия, 100 евро. Да ми дадат парите душманите, специално за Сия и за Маско от Португалия. Сто евро.
70 лева. Калите марка. Ниско 50 евро. От сина му Амет 50 евро. Ешко вика да, да идва Ешко. Ешко е лавер. Младеж. €50 на Ешко. Его е шкода, аз го познавам. От Хакъто. €20. 40, €60. От Селивен Айдос, предовчетката. Шериф. От Шериф и Маса. Маса и Шериф Коневич на Маса. 20, 40, 60, 80 от 100. А от Насан и Юркиш Грозе. Отново от гостите от Грозе. 100 лева от на Алито Сина Юсейн 100 лева. 60 лева. Амет. 10. 10 евро от 250 евро от бащата на младоженеца. Thank you.
50 лева. От Чопър, от Сунгуларе. $90. От най-хубавата кака. От Сунгуларе. Юсюм. $60 от Любче от Садет. $100. От Невзие Яшко. $100. $100 от... От Адем и Алиме. $100. $100 от Кеки Кяли. $50 от Османи, от Анифе. Юз евро. $100 от Бочи. Изле. $100 от Паби и от Сани. $100 от Яшкото. Айде един хубав кючек. $70 от Йълдъс и от Митко, Белгия. Айде, Германия. $150 от Велчо от Германия. $150. Браво. От Велчо от Папе от Германия. Браво. $100 от Алито и от Али от Алифе. $100. Извинявайте. Ами де? $100 от Асани от Севинч. Добре.
Не мога да чакам. 300. 300 лева. Отдавете от тази мес. 300 лева да са живи и здрави. Чек Тулумбая! Айде, отговори. От Ешко! От Ешко, 120! От Юсения, от Джеврия, 100 лева! Айде! 50 евро! От Тото Пиката! От Германия, 50 евро. Браво! Айде един малък кючек за малки да се дори. Папе 100 лева. От Анифе, от Мандра 100 лева. От Христи, от Мекитон 100 лева. Чакайте. Кючек да. Отма. От Англия. 130 лева от комшиите. Да се живе здраво, това за мене. Калие, мате Калие. Месим парни. Ау! Айде! От комшиите, от Марин 80 лева и от Анито. Същия. Същия.
ти ја даш. Од Митко и од Фани 80 лева. Нешто јако, плюс минус. Од дедати Аса, 100 лева. За зетија задачо, од Германија, Калије. Ајде. Отакши от Гилтек, 70 лева. Матка! Матка! Камерата, а така. Браво, продолжаваме. От Аси Троот стърче 80 лева, да са живи и здрави. Кюче. Аре, кюче. Пред вам 50 лева. €100. От гутите, от кадрието, от Португалија, 100 евро. Един готин кючек. От готиния. От Митко от Санието, 100 лева. Да се живи здрави. Кючека, ленче, ленче. Thank you.
Ландо от Англия 100 лева. 50 евро. От Теймет от Англия 50 евро. Харчи пари. Айма. Днес 70 лева. За живи и здрави. 50 евро. От Малък и от Айшето 50 евро. Може ли малко тишина? Извинявам се, че от Ибрахим и от Мисие 20, 40, 60, 80, 100 и 50 лева и от Раско от Сейчан 50 лева. Са живи и здрави. Един хубав кючек за твоите момиците на Атаканска. Ако обича да дойде, таткото на булката, дядото на булката, извиняваме се. Татко, ела малко, татко! Красивия ми баща! Най-хубавия ми баща! Милион баща ми, милион! Толко години, колко хора изгледа и изгради, ожени ги, сватите им направи! Ела бе, татко! От целия колектив на от БДЖ, от Кора началника, от Петя също и от Николай 30, 40, 50, 100, 150, да са живи и здрави всички, браво на целия колектив. 100, 100, извинявам се. Кондуктора, до! Баща ми е кондуктор, кондуктор съм и бас, билет и ручи, тако.
хранителен магазин. Магнит. Азет. 200 лева. Да сте живи здрави. И на мен ми се живее. Айде. Живее ми се. Така. От Бисери от Юлиана. Продължете на Красил, подарят на моята семейство 100 лева. Да са живи и здрави. От Саша от 100 лева. Браво. Варна Кючек. Бекири от Манголе, 100 лева. Ако обича Ченгиз да дойде. За най-добрите майстори на карнават. Така гадеш. Добре. Шпаковки, мазилки, всичко. Ти за мен. Ще се възползвам. Дават на Ченгиз подаръка от Бекин от Магуле. 50 лева. Кючека! Кючека да продължа. От шопката и от Юркиш 50 евро. От Румени от Ачето 50 евро. Кючек. Отле.
Отби ми браска. 200 лева! От Лена Васка, да е жива и здрава! От Румито и от Сенито 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200. Кючека! Кючека! Същия кючек. Ау! И благодаря. Котлински кючек. Яко! Стоил големия чакмак от Англия 100 лева. И 150 лева от Наркиси от мамито. За живи и здрави. Кючек. Оре кючек ми. Португалия, 50 евро. Да сте живи и здрави. Твоето желание, какво е? Ти си най-важна тук. Айде сега да танцуваш малко. Какво да ти направим? Няма значение. Come on! Hey!
Така, 100 лева от Катя. От Катя 100 лева. Се жива и здрава. Ще танцуваш. 40, 60, 80, 100. От Саша и от Гого 100 лева. Значи кака Минка и бате Бончо подарят на малко семейство 50 паунда да се живи и здрави. Имате ли музикални желания? Тангра. Алеш. Сте живи и здрави! За душманите, айде! Така, 100 лева от... От Бончо и от Ема! Да сте живи и здрави, парите, душманите, песента, ако може! Кавятата, колени си нас! Макюша 100 лева. Може ли малко да се изтеглим напред? Така. Точно така, пак ще се изтеглим. От Леля Гана 30 лева. Те се измориха вече. От Кати от Пепи 100 лева. Един готин кюче същия. Ама по-тихичко оркестра. Окей. Извинявам се, ще бъдем малко по-кратки. Георги и от Ангелина 100 лева. Да сте живи и здрави. 60,
80, 100, 120, 140, 160, 180, 200 лева, сте живи и здрави. От Стефчи и от Катя 200 лева. Браво! Очакваме следващите. От големия Васко 80 лева. От Хамето 100 лева, да се живи здрав. 100 евро. Почека, ама. От Младени от Цеци до 100 евро. 5 лева за мене. Да ми едат душманите парите. Мари от Иван, 50 лева. Още един кючек. Да ми ядат парите душманите, писани от зависите. От лика парите пият от душмани, стоя съм на шок, сам че повари. Да ми ядат парите душманите, писани от зависите. Браво! От Сашо и от Лилито 100 лева. Няма значение, кючек. Хайде, машина! Младени от Рита, 100 евро. От Португалия. От Борис и от Мима, 200 лева. И от Данчо и от Зина, 100 лева. Да сте живи и здрави. Орлин. Кючека на Орлин. Иди. Айде! Има ли още? Някой случайно така сме пропуснали.
няма. Има ли още някой, който иска да дарява? Очакваме ли? Първи път. Има ли още или няма който да дарява? Питаме. Тама. Да. Баба ти. Къде? Баба ти къде? За младоженица нещо пожелание. Дарява на полката една красива златна паричка. Да е жива и здрава, да. Да е жива и здрава, да хиляди.